Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители! Смятах, че днешния ден ще вземем решение, с което ще намалим политическото противопоставяне, за да можем действително в следващата седмица да се концентрираме върху основните цели, които си поставя българския парламент, а това е подготовката за приемане на бюджет 2017. Уважаеми дами и господа отляво, искам да ви поздравя за добрия резултат, който постигнахте на изборите, защото трябва да бъдем коректни, когато на първи тур Вие успяхте да постигнете този резултат. Тук не трябва да драматизираме ситуацията. И за мен по-важно е в оставащите няколко дни да има смислен дебат политически и българските избиратели да направят своя цивилизован избор за бъдещето на България. А що се касае до обвиненията за страховете, които налагаме, аз мога да ви кажа, че ако се върнем в няколко месеца назад, ще си спомним как се гласуваше Изборния кодекс. И ще си спомним на дебата и предложенията, които бяха направени от парламентарната група в дискусиите, които се водеха, да въведем смесена система, пропорционална и мажоритарна, и Вие бяхте против. Така че Вие сте против мажоритарният елемент, защото мажоритарният елемент, когато го въведохте 2009 година, знаете, че всъщност Вие тогава оценихте грешката, която допуснахте, защото знаете, че нямате обществена подкрепа за вашите кандидати и сте загубили това доверие на обществото. Що се касае до дестабилизация и това, което казахте, госпожо Нинова, аз смятам, че дестабилизацията идва от вас. Защото нека да бъдем обективни. Когато говорите за Сливен, че ще спираме тока, нека да припомним какви бяха резултатите, след като загубихте в Сливен и наследството, което оставихте на сегашния кмет – минус 40 милиона лева. Кой ще ги плати тези пари? Трябва държавата да се намеси и държавата се намесва, защото имаме повече приходи от стабилността, която има днес. Само да ви... Не се обаждайте от залата. Ако ми позволите само да довърша, защото всичко това, което говорихте за вашите политики и давахте като емблема и Смолян, също оставихте с наследство над 25 милиона лева. Уважаеми дами и господа, нека да не забравяме какво се случи с КТБ. КТБ е само преди 2 години и това беше във вашият управленски мандат с министър-председател Пламен Орешарски. Нека да бъдем обективни. Моля ви за ред в залата. Що се касае до гетото за бежанци, нека да ви припомня, че вашата политическа кампания започна точно с това – да си играете със страховете на хората. И когато видяхте какво са направили вашите евродепутати в Брюксел, тогава всъщност Вие дадохте заден и се чудехте как да се обяснявате. Защото, госпожо Нинова, Вие казахте, че ще извикате евродепутатите да ви дадат отчет. Извикахте ли господин Станишев? Извикахте ли вашият кандидат за вице-президент Илияна Йотова? Извикахте ли я? Какви обяснения тя ви даде за тази резолюция, която подписахте и която подкрепихте? Нали разбирате, че това е двойно лице, което показвате пред обществото? И когато говорите за санирането, да, хората имат притеснение, че действително санирането може да спре. Защото момент. Моля ви, не влизайте. Госпожо Нинова и уважаеми колеги от ляво, Вие имахте възможността да направите и да предложите на обществото такава политика във вашият управленски мандат. Защото това беше по идея на Делян Добрев 2013 година, когато правихме управленската си програма. Само че нямахме възможността да имаме втори пореден управленски мандат, защото с манипулациите от Костинброд, с играта със страховете на хората, Вие успяхте да направите правителство. И нека да припомним, че работехме в условия на заграждения, на полицейско присъствие, което беше прекалено много, а нямахме полицейското присъствие, което беше необходимо в малките населени места. И нека да не забравяме този факт, защото санирането е възможно да продължи, когато имаме достатъчно добра фискална политика, когато имаме достатъчно приходи в бюджета и правителството доказа, че ги има тези приходи. Защото нека да си припомним какъв дефицит Вие оставихте на правителството. Нека да си припомним какъв е в момента дефицита, който се предвижда за 2017 година. 1,4. И нека да припомним, че всъщност тези пари, които се събират повече в бюджета,
те ще отидат за санирането. Но при вас не могат да се съберат повече пари, защото вие харчите необосновано. И вие го правите по един начин, по който всъщност задлъжнявате държавата и след това, когато идва друго правителство, се стараме да върнем вашите версии, а вие да си правите популистските изказвания. Така че за мен по-важно е да се концентрираме върху днешната програма. Защото в програмата има една точка и аз смятам, че тя ще бъде много важно да бъде приета, защото това е с отсъствието на заседания в тази седмица, да направим извънредно заседание другата седмица във вторник, да направим удължено работно време в петък за парламентарния контрол, за да нямате основание за мотивация тук да говорите, че всъщност ние не искаме да заседаваме и че искаме да абдикираме от законодателната си дейност. Искаме да работим законодателно, искаме да приемем закони, обаче те да бъдат в интерес на обществото, а не да бъдат под въздействието на популизма и на тези неистини, които говорите постоянно. Аз съм убеден, че всички ние трябва да се концентрираме в това как да стигнем до хората. А що се касае до референдума, мога да ви кажа, че ние обмисляме вариант от политическа партия ГЕРБ и от парламентарната група да подкрепиме всички тези решения, които бяха направени, защото тогава да видим какво вие ще обясните на българските граждани, когато въведем мажоритарният елемент изцяло. Защото вие бяхте против и нека да си припомним кои бяха най-големите защитници за тезата да няма референдум. Вие бяхте тези от парламентарната група на БСП лява България. Припомнете си го и нека да го припомним заедно на българските избиратели, защото има стенограми от заседанията, които бяха проведени. Благодаря ви.